Чеки! Шурбакарите са у махалата. След малко ще дойда. Нима, брат ти, къде се дена това момче? Я не мога да разбирам. Нема го никакво. Къде се дена? Не знам. Роби, бе! Казано, ма водил. От много далеч. Чак от Раковския водил. Епа, убава работа. Ни ми е предупредил, ни нищо. Що че не водим и сега? Каква е яка? Абе, караме рибли, синко! Толкова! Нема да караш да работи, а само че лежи и книга че чети. Ти знаеш, у нашата кашта не се лежи. У нашата кашта много се работи. Работило се не работило, ама пита я нея. Епа, че я питам. Знала, можеш ли да копаш? Можеш ли да жнеш? Епа, може и да може, мамо, не се пробава. Тука всичко ще се научиш да работиш. И че копаш, и че жнеш, и че засаждаш. Всичко ще работиш. Нема да ти дадем да лежиш. А може и деца да ражда. Епа, може с тебе ти да тази дома, ти си ти добава. Епа, убава работа. Това гледа, бре, синко. С три деца ти я водиш. Я сакаш да си роди дома, па да държим лютята у големи орех, па да седнем под орел и да я люням и да се чувам, дете. А ти ще си да правил, бре. Но че, мамо, бе, че, бе, ако са, бе, повече работа, и повече деца, и работа, ръчички, нали знаеш, че има това роба? Че видиме, че видиме. Дал Господ, че видим какво че работите, какво че жнете, какво че копате, всичко че видиш. Ти не си ме кудила пред нея. Мамо, мамо, ама твоя седмен злака са сенкия и седенкия, а не са снива. У нас нема сенки седенки, у нас има нива за копане и за жетва. А и за оране. И за разсъждане. И за бране. И за лизане низи и души и дуране. И пете, хайде да ги посрещнеме като хората, като да видя, че ние невеста сме довели армия. Ако вие, ти и сестра, ти избирахте, избирахте, избирахте. Дадохте му право на служение, сега гледайте. Забавте! А, добре сте дошли, добре сте дошли. А, добро. Добро. А, сега, брат ми, мир ти си от нашата река. Живи и здрави, до година до Амина! Ти си!